всяка година ще развиваме и ще оповестяваме тематиката. Целта на конференцията е да се популяризира още повече живота и делото на Христо Ботев, един велик българин, един гений и в световната литература. Конференцията ще премине през два панела. Първият панел е свързан с революционната дейност на Христо Ботев. Модератор на панела е господин Валерий Цалов, преподавател по история и цивилизация в СОУ Христо Смирненски. Вторият панел е свързан с литературната дейност на великия поет Христо Ботев. Модератор на панела е Пенка Макавеева, преподавател по български език и литература в СОУ Христо Смирненски. Конференцията ще започне с презентация на филм за Ботев, изработен от Стела Данаилова, и презентация на живота и делото на Христо Ботев, подготвена и изнесена от господин Петрослав Бенчовски, библиотекар в Природно читалище Христо Ботев. Гости на нашата конференция е господин Данаил Вълов, кмет на община Червен бряг, госпожа Деша Белчева, главен експерт в община Червен бряг по образование и култура и вероизповедание, господин Данаил Томски, кмет на град Койнаре. Поканили сме учители по история и литература, общински съветници от община Червен бряг. Нашата конференция е зачетена от господин Мирослав Михайлов, преподавател по история в град Червен бряг, Красимир Рангелов, който е общински съветник от Коалиция за България към община Червен бряг. Тук са и учители от СОУ Христо Смирненски, директори на СОУ Христо Смирненски, госпожа Даниела Цоневска, и съводейци от читалище Христо Ботев. Но преди да започнем нашата работа, давам думата на господин Вълов да връчи награди на нашите спортисти, които са завоювали призови места в тяхната област. Това е Мишовски. За принос традиция на че сте били както служебно номинирано, добре сте се представили, отново се изпълнени на територия. За отбора, които са тук, Леон ли ще ви вземе и самите момичета? Гледайте момичетата от отбора. Георги Димитров, треньор към Спартак, за принос в развитието на леката атлетика. Георги се извинява, но той е учител, кажат хората знае и няма какво да това се взима. Радослав Георгиев. Симеон Януски и Ивайло Алексиев. Футболист. На 6 януари 1849 година Христо Ботев е най-младият сред своите приближители и съвременници. Семейната среда благоприятства неговото развитие. Баща му Ботев е били се начинава за времето си учител, служовник и обществен. Смелата борба, която води за духовна независимост на българския народ от гръцкото духовенство, на донесят ненавистта на философските вържи, които на два пъти го оставят без работа, увличайки на нещата му любително. Майка Иван Ботева
пеела в няколко стотин народни песни, разпалвало първопроизводният си син чувство на гордост от героичните на народът ни и буди възторгано от безстрашните подвижи от хайдутите, единствените закрилници на поробената храня. Величествените природни дадености на Калофер, родният град на Ботев, пораждат първите поетически вълнения у него. Заобикалящата го действителност изостря социалното му чувство и от ранни години той определя отношението си към нея. Калофер, пише той по-късно, позна кашче обачията и сиромаха, турчина и народа. Още в родният си град Ботев изучава руски език. В башената библиотека намира книги на Пушкин, Лермонтов, Гогол, Белински и други представители на руската класическа литература. Известно е, че баща му е завършил семинария в Русия. През 1863 г. Христо завършва трикласното Калоферско училище. Горещото желание на баща му е да продължи образованието в Русия. С помощта на Найден Геров, от това време руски консул в Пловдив, Ботев заминава за Одеса, където постъпва като ученик във втора мъжка гимназия, която учили предимно бедни ученици. Основният обществен проблем в Русия по това време и след Кримската война е въпросът за разкрепостяването на руските селяни. Революционното движение, което е възглавявано от Чернишевски, обхваща и учащата се младеж. При това положение свободолюбивият Христо Ботев попада в среда и обществена атмосфера, които спомагат за формиране на идеалистически и революционни идеали. Потискащата атмосфера в гимназия, правото да се налагат неограничени телесни наказания на учениците, ниското ниво на преподаване, очертава Ботев от гимназията и той е представил да посещава земята. Същевременно продължава да усъвършенства руският си език, чете и се самообразува от сина. По това време българските търговци в Одеса установяват опасните увлечения на Христо Ботев. В края на септември 1865 г. те отправят искания до директора на гимназията да се отнеме стипендията. Изключен от гимназията, оставен без средства за преживяване, живее една година в полско семейство, като се препитава от частен родство. В края на 1866 г. напуска Одеса и става учител в българското село за Гимназията и Сарадия. Тук вероятно изпълнявал задачи, свързани с пренасянето на нелегална литература през руско-румънската граница. В началото на 1867 г. Ботев напуска за Гимназията и се завръща в Калофер, където замества болници баща. Новият учител сее семето на бунта, учи младите калоферци да борят с оръжие и да леят по шума. В 11 май 1867 г. по повод празникът на българската просветна култура произнася пламенна реч, която разобличава поддържи и турци самият султан, наричайки провежданите реформи за легалка и много ходи за ново общество и да чутат религия. След тази реч той не може да остане повече в България и страната. Заминава за Русия, да продължи образованието си, но се развива в Букурещ и политически опити по стихове, но не намира издател. Взема участие в подготовката на най-голямата акция на четническите войни. На 6 юли 1868 г. преминава Дунава четата на войводите Кажидовите и Степан Караджа. Същото лято е трябвало да премине и четата на Жельо войвода, в която Ботев е включен като секретар. Поради липса на средства и изпънти от страна на румънските власти, обаче плануваната акция се провали във втората си част относно четата на Жельо войвода. В края на лятото изгнанническите неволи са страшни. По причини на боледуването ми, пише той през септември 1868 г., аз съм изпаднал в такава бедност, че съм останал гол и бос, но се нуждае даже и за насъщно да се тяга. Като счита да получи учителско място в Букурещ, той се завръща с една театрална трупа в града, но надеждите му не се оправдава. По това време се запознава с Левски, с когото се приютява в една запустяла театрна мялница край Букурещ. Съвместният живот е от полза и за двамата, най-видни представители на българската национална революция. Ботев оказва благотворно влияние върху възгледите на Левски, който от своя страна подпомага приятела си, да се изясни схващаните върху тактиката на национално-освободителното движение и да се убеди в необходимостта от предварителна революционна подготовка на народа против страната. В началото на 1869 г. Ботев сътрудничи в хумористичния вестник Тъпън, става учител в Александрия, подир това в граничният Измаил, където има голяма българска колония, говорим за градове в днешна Бесарабия. Тук се запознава с руски революционер Сергей Нечаев, който помага в принасянето на нелегална литература в Русия, а по-късно да се прехвърли в Швейцария. Оскъдни са сведенията за живота му през 1870 г. вероятно, към средата и се среща с Любен Каравелов, тъй като през юли и август същата година печата във вестник Свобода стихотворените майци си, към брата си и две нови – Елегия и Гълба. В началото на 1871 г. напуска Измаил и отива в Галац, след това в Болград, също Бесарабия. Галац посреща с възторг победата на парижкия пролетариат и написва символ Беройл на българската комуна.
През май 1871 година пристига в Браила, тъй като издаването на вестник Свобода временно е преустановено. 23-годишният Ботев се изявява като зрял публицист и се надгърва с отговорността да издава вестник Дума на българските емигранти. Тук развива своята политическа програма, забележителни художествени очерци и някои от най-публици стихотворения. До моето първо ливе на прощаване и Стамбул. През паричето спъва издаването на вестника и след петия брой той спря. Каравелов, като вижда безспорния талант на Ботев, го взема за постоянен сътрудник, а впоследствие и съредактор на вестник Свобода. Тук, а по-късно и във вестник Независимост, който идва да заместни Свобода, той сътрудничи до 1874 година, когато вестникът представя излиза. Публицист и идеолог на българската революция, Ботев се включи за първ път в пряка организационна работа в края на август 1874 година, когато е избран в състава на Привременния централен комитет. Същото организира в края на годината главно събрание, на което избира 5 члена комисия, която да ръководи временно комитетските работи. От този момент Ботев участва във всички големи мероприятия на революционната организация. Отчитайки необходимостта от издаване на вестник, той напуска учителството и започва издаването на вестник Знамя. Брой 1 излиза на 8 декември 1874 година. От него излиза 27 броя, в 23-я на следващата 1875 година на 14 август е поместен материал за кулинари и борбата на кулинарчини с телишките черкези за една скромна ера. Той много картинно, така много хубаво описва този любопитен за нашето население епизод от близката история. И битката е продължила в Шибна черта, извикани се извикване жандармерия от Никопол, жандармерия от Плевен, докато в крайна краща арестуват няколко черкези, колкото замажат очите на българите, които са пуснати на път за Рушук, и той завършва дописката си последния начин. Да бяха обърнали пушките към черкезите и към жандармите, а не към самата република. Тук той развива до край своята идеология, като отхвърля просветителския подход, олицетворяван от Каравелов. Развивът между двамата идва в един момент, в който назряват условия за революция. На 12 август 1875 година е свикано извънредно събрание в Букурещ, на което се взема решение за обявяване срочно въстание в Българско. Изработен подробен план за него, определят се 7 апостоли, избира се печленен комитет, в който влиза и Ботев, да подготвят революцията отвътре. Въстанието, което е избухва на 16 септември 1875 година в Старозагорско Шуменско, е решено преди да се разгледа. Ботев подава оставка в комитета, оттегля се, същевременно стои издаването на вестник Знамя, от който излизат, както казах, 27 броя. По това време, юли 1875 година, Христо Ботев свърза живота си с Венета Каталога, баща Визиря. Издава преводът на съчинението на Ледовайски за славянските произведения на дунавските българи, напечатва драмата Емоции и Корт, издава съвместно с Стамболов песни и стихотворения. Същата година пише и последното стихотворение "Обесването на Рейс". Положението на въстанието от 1875 година не намалява ентусиазма на народа. На 20 април 1876 година, преди да е завършила подготовката му, избухва априлското въстание. Тази етична борба завършва с годишния подвиг на четата на Попов. Той се надява, както прилича и от презентацията на Стела Данилова, да подпомогне с четата действията, военните действия в Северозападния революционен окръг и за тази цел оформят и въоръжават чета в Румъния, която е ръководена от войводата Ботев, а началник на щаба е Никола Войновски, бивш поручик от руската армия. Общо взето четата наброява 205 човека. Войводата се прощава с дъщеря си Иванка, която е едва на 40 години, с близките си на 16 марта заминават за Георгиево, където се качват на кораба Радецки. Същият принудително е спрян, както е известно на българския бряг на около км западно от Култури, където четата слиза и тръгва към подвига си. В силен код почти без почивка преминава се подвига на нощта срещу 18 май, повече от 50 км почти без почивка. Операция, на която са възлагат големи надежди, ги отделят на 30 км, но редът е компетитивен. Разположени на издадени на северите или грама, четниците през целия ден на 18 май, който полити боеве с черкези, Башибозук и Перот и редовната руска армия. Въпреки горещината и безводната местност, показват висок воен дух и физическа издържливост. Броят на убитите ранените изчезнали 30 човека. Настъпилият мрак вечерта, четата успява да се измъкне от отражение и да се придвижи до североизточния планински Василий до Враца Десец. Неуспешният опит на войводата Ботев да се свържи с Враца го убеждава, че градът няма да възстане.
пристигналата многобройна редовна турска армия затвърждава това обявление. На 19 май дочерта черниците напускат Кръстец, пресичат долината и поемат по гранистите страни на Грачанския Балкан. На разсъмани влизат в неравен бой с многоброен противник, подсилен от артилерията. Обхванала дълъг фронт, в което Камарата постоянно и Полчица, четата героично стоят позициите си пред целия ден на 20 май 1876 г. Три вечер боят затихва. Изправил се да види, не ги заплаща някаква опасност, войводата пада, понизан от неприятелски буршувани. Останахме като поразени от Вилна, разказва Вретенов, единственият доживял освобождението очевидец на Ботевата смърт. Отмажете на източния склон връх Камарата, около който президентът води сражение, заводил великият революционен поет, за да се извърне заветната му мечта, градовете на борбата, Синайда и Газа. Краткият, бурен и драматичен живот на Ботев, ведно с публицистиката и стиховете му, изгражда в съзнанието ни образът на непокорен и бунтовен човек, който се стреми да обвърже историческата съдба на народа си с моралният избор на отделния човек. Има една действена добродетел, която прави от него действителен, истински и легендарен герой на нацията, който е жив днес. Това не е просто самоуста. Ние дори саможертва, а способността му да изгради пред кръгозора на дълга и на един светъл хоризонт на нравствено живен живот и да нарече този хоризонт свобода. На идейното съзряване на Христо Ботев и влиянието му върху революционното движение след смъртта на Васил Левски, в унисон с биографичните данни, които господин Бенчовски даде тук, така съм се постарал по-добре да схванем и разберем ролята на Христо Ботев като водач на революционното движение през периода от 1873-4 до, както беше споменато в доклада, разпускането на Българския революционен централен комитет в Букурещ. Значи след провала, всички вие знаете, че след смъртта на Левски вътрешната организация и революционното движение изпада в дълбока криза и настъпват големи разногласия вътре в ръководството на самия Български революционен централен комитет, който е в Букурещ. И някои от избраните членове на БРЦК започват да се връщат към старите си разбирания за търсенето на съюзник в борбата на българите за освобождение, най-вече в съседните балкански народи. Също така се възражда идеята, според която предстоящото българско въстание трябва да започне с четническа акция. А по принцип практиката показва, че четническата тактика не е била сполучлива, тъй като гибелта на четите на хаджидините, която е най-голямата, и другите чети, които са били изпратени от чужда територия в България, фактически е била обречена на провал. И така се развиват събитията, свикват се няколко заседания на Българския революционен централен комитет, с цел да се преодолее кризата. През август месец на едно от заседанията Христо Ботев е включен в състава на Централния комитет и се стига до това, че след спирането на вестник Независимост, Любен Каравелов се оттегля от революционното движение. Тук може да кажем, че явно настъпва това оттегляне на Каравелов от революционното движение. Трябва, може би, да се търси в идейното разминаване, което настъпва между него и неговите съратници и така речените млади в революционното движение, чието ръководител остава Христо Ботев. И така Христо Ботев се явява на историческата сцена и започва да оказва решаващо влияние по-нататък в революционното движение. Как се стига от това, че той играе такава важна роля и в един важен за революционното движение момент става и лидер на това революционно движение? Значи, вие разбрахте и знаете, че той получава образование в Русия и поне отива да учи в Русия. И още тук, върху неговия светоглед влияние оказват руските революционери народници,
Става въпрос за най-вече Чернишевски, Герцен, Голюмов и други. И така започват да се формират още тук неговите идейни възгледи и това, че той после става верен привърженик на революционно-демократичните средства на борба. Между прочим, сега аз нямам претенциите да вода строго методичен доклад, но просто така разнищяваме върху неговата роля в революционното движение и трябва да се има предвид и може да кажем, че тъй като става въпрос за разминаването между Любен Каравелов и Христо Ботев, че нали, се формират две идейни течения в революционното движение. Едното е буржуазно либералното течение, което е било готово на компромиси и реформизъм, докато Христо Ботев е бил представител на по-радикалното революционно-демократично движение и заради това неговите възгледи фактически оказват влияние в такава посока. И значи след това, след като той попада в Румъния, в средата на българската революционна емиграция и след като започва да издава вестник Дума на българските емигранти, фактически този вестник той публикува първите статии, където излага своите идейни виждания. Значи той говори за народна революция, чрез която българите ще дадат приноса за развитието на човещината. В материалите и своите виждания, които публикува вестника, ясно личи, че той е запознат с идеите на буржуазния либерализъм, на революционната демокрация, запознат е с учението на анархистите, най-вече Бакунин и с социалисти-утописти. Така че, като достатъчно образован за времето си човек и възторжен последовател на новото, отричаш нали, старото, като поетична натура с присъщите полети и падове, Ботев съединства от тези учения различни идеи и фактически се опитва да ги приложи нали, към българските условия. И значи тук в доклада беше споменато, че в Румъния той се сближава с руския националист Сергей Нечаев. Явно това нали, ускорява неговото идейно съзряване и преминавайки през тази допълнителна революционна школа, вече той започва да издава Дума на българските емигранти, където излага своите нали, идейни възгледи. Значи, в статията си той отхвърля реформизма, аз спомена, като главна язва на българското национално движение и апелира в името на революцията, нали, буквално цитирам, да си сплотим, да мислим и да думаме или да работим. На страниците на вестника Ботев публикува своите най-съвършени поетични творби, между прочим, нали, едно от стихотворенията, което е първото на прощаване, изявява се като и другата му страна, като поет и ратува за народна революция, говори за радикален преврат, като няма преминало, няма настояще, а има само бъдеще светло, защото с другите славяни той ще има що да каже на света, ще да внесе в човещината. Значи, наред с радикалните възгледи за революцията, Ботев за първи път се опитва да систематизира своите социално-утопични мечтания. Аз споменах, че той е попаднал под влиянието на социалистите-утописти. И в статията на Рома вчера, днес и утре, публикуван в първите два броя на вестник Дума, Ботев пише: нашия народ има свой особен живот, особен характер, особена физиономия, която го отличава като народ. Дайте му да се развива по народните си начала и ще видите каква част от обществения живот ще развие той. Дайте му, или поне не бъркайте му да се освободи от това диво варварско племе, с което той няма нищо общо, и ще видите как той ще устои. Или не видите семето зародиша в неговите общини, без всякаква централизация, в неговите снафи, дружества, мъжки, женски и детински. Или не видите в него и това, що казахме по-горе. Значи от думите на Ботев е ясно, че той е бил повлиян и от анархизма. Той отрича по принцип централизираното държавно управление. Виждате, че вижда начин в общините и снавските сдружени организации.
що се касае до утопичните идеали за бъдещето на българското общество, Ботев свързва с интернационалното братство на поробените с общата борба на народите за социална справедливост. Значи, именно поради това във втория брой на Дума той обнародва памфлета "Смешен плач" на блестяща възхвала на Парижката комуна, а през април 1871 година отпечатва символ верен на българската комуна, който беше споменато в доклада на господин Бенчовски. И вече достигнал до гениални догадки и до радикални заключения чрез вестник Дума на българските емигранти, Ботев е могъл да владее или да влее, по-точно казано, нова идейна сила в национално-националното движение, но поради липса на средства, разбрахме го това, от доклада се прекъсва издаването на вестника и след това в продължение на 2 години той сътруднича на Каравелов в издаването на вестник "Свобода", а после вестник "Независимост". След това през 1873 година издава няколко броя новия си вестник "Будилник", който има почти същата политическа линия. Интересното е, че в него сътрудничи и полският художник Дембицки, известна личност по това време. После Ботев отново сътрудничи на Каравелови вестници, пише безсмъртни си стихове, които издава през 1875 година, както беше споменато и в доклада, с стихотворни опити на Стефан Стамболов и прави преводи на чужди книги. От 1874 година в условията на дълбоката криза на Българския революционен централен комитет Ботев излиза фактически вече на революционното поприще като ръководител на революционното движение. И, както подчертах, той вече влиза в състава на Българския революционен централен комитет, но неговите възгледи намират място и може да кажа неговата идеологическа платформа намира място на страниците на вестник "Знаме", който фактически става орган на Българския революционен централен комитет, след като вестник "Независимост" престава да губи това значение. И вече на страниците на вестника Ботев подлага на рязка критика либералните колебания на Любен Каравелов, отхвърля споделеното от Каравелов предложение, то фактически е сръбско предложение за преместване на Българския революционен централен комитет в Сърбия и се взема да пропагандира радикални възгледи за освобождението и бъдещето на България. Значи аз тук споменавам за възгледите в един момент, Каравелов се колебае, той се връща към старите възгледи, че ето видите ли с помощта на Сърбия може да стане българското освобождение, но горчивата практика е показала, че сръбската буржуазия, тогава, която е управлявала Сърбия, е гледала своите националистически интереси и най-малко не се интересува от това какво ще стане в България. Така че Ботев е бил прав, когато е критикувал Любен Каравелов и неговите възгледи в това отношение. След това на страниците на вестник "Знаме" аз подчертах, че фактически той разработва на платформата на национално-освободителното дело и вестника се явява като трибуна на национално-освободителното движение. Същевременно той отхвърля илюзиите на просветителството, като не отрича, че просветното движение и просветителството играе